Здравейте, мастери, аз съм Вики Мастер и с мен е Бравчетни. Здравейте. И сега ще направим Bean Boozled Challenge. Наобратно го покажи. Не. Да. Bean Boozled. Да, то в клипа се вижда така, само така. И нека да започваме. Има си такова, така. Аре, Сега завъртаме. показвай. Не съм сигурен дали виждате. О, зелено се падна. Едно зелено. Това ще бъде... Да видим какво ще бъде на вкус. Укусена трева или лайм? О, боже. Ти можеш да го преместиш. Да. Че ми трябва салфетката и водата. Готов ли си? Да. Готов ли си? И... Какво е? Или е лайм, или укусена трева. Какво е? Не знам, бе. Някакво. Хубаво е. Значи е лайм. Yes! Обаче има вкус на трева. Да. Ти си. Ой. Опа. И се падна на същото. Също ли се падна? Да. Давай. Трева. Гадно ли е на вкус? Не, даже е сладко. Нали? Значи на мен ми се е паднал. Трева е обаче вкусно, хора. Добре, отново съм аз. О, не. Може да бъде Супол или супол или круша. сочна круша. Или сочна круша. Супол. Чакай, че... Гадно ли? О май гад. Сега сме от друга къща за протокола. За протокола ти е на баба ми къща. Този сладорей тук съм аз. Преди 9 години. Аха, я вдъхна. Това е ред. Давай на теб да ти се падне, за да разбереш какво е. Това е повърнята за Да. да се падне. Давай. Тути фрути или миризливи чорапи? Чакай, първо ще повърша. Ой. Май ще бъде миризливи чорапи. Покажи го на камерата. Я. Не знам. Давай. Цялото. Майка ми. Наведнъж цялото. Все едно ям лайното на котката ми. О, Повръщам. извинете за кратката пауза. Баници на кратката пауза на баници. Николай, аре повръщането. Падна ми се праскова или Или повръщана. повръщана. О, боже. О май гад. На мен снощи ядохме малко и ми се падна праскова. Гадно ли? Много. Твоите. Даже се изхарачи, изплювчи се. Давай, върти. И на Вики му се падна. Така. Това ще бъде развалено яйце или пуканки с масло?
Покажи. Да. Ето го. Давай. Какво ти мислиш? На нищо. Давай. Цялото. Цялото. Вики. Не е честно. Цялото. Цялото. Не мога, брат! Поне малко за да... Пуканки. Изяж. Не. Не. Не мога, брат! И нали пуканки? Не пуканки, излъгах. О, гадно. Махай. Добре, мой ред е. О, не! Не отново! Тути фрутили. То ти е фратили ми разли чорапи. То не, че отново то е за първи път. Чорапите, но да видиш какво е на вкус. Мисля, че мириш. Разли чорапи. Да. Тути фрутито хубаво ли? Никога не съм го ял. А. Добре. Еми, започвам. Hold up. Yes! Yes, тути фрути! Знаеш какво е яко? Искаш ли да пробваш? Не. Шегувам се. Като дъвка е. Много е хубаво. Аркео! Стига. Fuck you, бе. Много хубаво, като дъвка. Да, ям да е. Не. Да, аз го усещам така. Като сладка паста за зъби. То паста за зъби не е лоша. Синьото е паста за зъби. Да, знам. Изобщо не е лошо. Кучешка Не, храна. така беше. Кучка храна. Не беше кучка, бе. Кучка храна е. Не беше. Кучка храна е. Давай. Чакай, така. Давай, ти се. Яш. Кучка храна. Не е ли гадно? Кучка храна. Кому е ганто? Кучка храна. Това е кучка храна. Кому е ганто? Пак ли кучка храна? Ето. Не, няма нищо. А за кого изплюкате хубаво? Няма да го дъвча, то знаеш. Мразам да. Кому се? Връщано ли? Връщано или праскова? Това беше повръщано. Това беше миризливи чорапи. А защо каза, че не го доизяде кучешката храна? Защото много трудно се дъвчат, брат. Аз моето тути фрути го сдъвка. И малко е гадно. Не. Много е яко. Не бе, това е. Малко. О, не. Отново ли? Още не съм сдъвкал. Готови? О, ужас. Пак ли човек. О, тъчи фучи. What the fuck, game? What the fuck, game? What the fuck, game? Ще се върнем след малко. Отново се връщаме след рекламната пауза на Баници Николай. Сега е ред на Виктор. Вики Мастър, бе! Букук. Виктор. Още ми се падне. Какво това? Бяло. Така беше. Бяло беше. Добре. Бялото е Чисто бяло. кокос или мокри кърпички. Мокрите къпи ги го нямаш, защото не са зле. Кокос също е хубав. Давай. Да. Аз съм го ял. Кокос, а не мокри къпички. А? Мокри къпички, знаеш кои са хубави? Ако е много сладко, значи е кокос. Ако няма никакъв вкус, значи е мокро. А, не, кокос. Опа, греш. Отново ми се падна тути фрути или миризливи чорапи. О, ужас. Приятно. Мириш на чорапи. Мисля. Кокос са много хубави, хора. Предишното, което го изядах, беше тути фрути. Май няма да имам този късмет отново. Ако получа тути фрути, какво ще направиш? Ще смачкам от бой. Сериозно говоря. Какво съм? Айде.
Бинго за баници Николай, баници Николай. Се върна след малко. Връщаме се отново след Баница рекламната Николай, пауза на Баници Баница Николай. Николай. Сега е ред на Виктор, след като на мен ми се падна миризливи чорапи. Еми, давай. Фък в него. Силно. И на Виктор му се падна. Защо го побутна? Беше посреден. Добре. И тириш към това да го избуташ. Това е или пас за зъби, Или боровинки. пас за зъби, слушай, заедно за възрастни. Добре. Еми. Паста за зъби, не? Боровинки. Боровинки. Боровинки! Много вкусно е. Лайм или уксена трева. Ясно вкусено. Трева. Много хубаво на вкус. Това я си знам, трябва много хубаво. Обаче това боровинките са много хубави хора. И да ме мириш на миризлива лайна. Да. Пак също. Да се го вдъча. Ще се върнем, когато го вдъча. Баници Николай. И хора, може да има втори епизод на това, защото клипът е 11 минути вече. А пък не мога да снимам надпис, трябва да се апдейт на акаунта. И ще снимам скоро с програма, така че ще те покажа. Така че можеш да си изядеш всеки по едно, ти едно, аз едно и Това край. пак също. Да. Паста за зъби. Хубаво. И Много хубаво. последното за днес е сополи или сладка Той е кръг. круш, пресна круш. Той е кръг. Прясна круш. Той е кръг. Ти пък си рекламният доставчик на Баници Николай. Супол? Не. Пресна круш. Хора, до тук ще приключа с този клип. Надявам се клипът да ви хареса. А така, не забравяйте да се абонирате. Това беше моят братовчет Валю, който е кръг. И до следващия път. Чао! Чао!